Здравейте, потребители от Боксерам, аз съм Знака. Това е план свърса зомби, следващи епизоди с мен е да плей. Така. Тук някакви консоли съм събрал. Нищо не прочетах. Избираме естествено това... Не. Всъщност да, това ще изберем. Това ще изберем. Какво още? Не, всъщност това... Това няма да го изберам. Ще избера това. Това... Може би и това ще избера. Това... Ей, да му са никъде, ей. Ай, ще избера това. И, let's rock! Oh shit, тъпи гробове. Така, слагаме се гъбка, слагаме и от тая. Трябваше да сложа по-напред. Фак. Затова тая слагаме и тука. Той кридио ще го пребия. Да. Че, ей, сега, ти обясня хората. Не, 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 педерас. Викат ма, викат ма, викат ма. Ааа, тъй кажи бе. Така, и да ви обясня. Играхме се ние тука с Дъплей. Майнкрафт, нали? Се играхме. И нашия пич кридел, зие, че влезна в сървъра с някакъв ник. Са правиш на педерас. И... такова. Базъка на през цялото време, че не бил много сърдит. Ама нали представя се за някакъв друг. И ние какво ли не спомисляхме? Кой е тос? Вече почваме с възможни варианти да мислим. Обаче... никой не се сетяхме, кой може да е. И... нали смисъл, но... но разсъждахме, мислехме, обаче... нашия не се издава. И... накрая така мислехме да го банваме. И нашия написа, ха-ха, аз съм кридел, вие бяхте заснети в някакво тъпо клипче. И тук. Аре, убити го, а така. Това не може бъде доста дългичко. Опа, тая гъбка стана голяма. Тук слагам едно такова. Тия гъбки имат нужда от помощ. И ще я получат. Тук слагам едно такова. Не, шит, шит, шит. Убийте го е, а така. Няма да се давате, вижте мъжки гъбки. Е, добре, не знам мъжки ли са, женски ли са, ама... Комито е кридил, прошу мръска тая играта. Абе, чакай бе, поне кажи, че се тук бе, почваш да говориш вече като някакъв царво. Фак, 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 бързо. Като някакво царво, че така. Абе, омага, това тъпо зомби ми яди растението е. Мизерно зомби. Да, и вече почвам да слагам и такива. Има бе, чай бе, тук има и домашното. Съм си сел. И още едно слънце ми трябва. Така. Айде, цепи. Как се изненада. Да. Първата Huge Wave идва. А още зомбитата са, сигурно ще изкочат така от гробовете по някое време. Я чак сам скъм за секунда. Омага, по-тихо говори, бе! Бах ти, ще затворя. Ако не се спреш.
Чакайте само да си усиля малко музичката ти. Да се чува. Е, така е друго. То до сега нищо не се чуваше. Цепете! И по принцип не съм правил от много време на план с върса зомбис, ама... Викам, чакай да не е само Майнкрафт. О, не. Гъпката ми. Така. Аре бе, едната кава слагам. Се слагам едната кава. Гадното е, че тук като ти падне монета, трябва да я взимаш, иначе няма тя даде. Е, това е просто тията за мене. Усещам как дупле ще дойде след малко и ще започне да крещи. Аз съм дупле! Ох! Аре трепети ги, бе! Ей, да му са ни види, бе, активираха ме. Трябва да справя така армика от каквото ми падне буквално. Мари трепети го е една така. И Хиджуева наближава, скоро ще бъде. Тук съм. О, добре, само моля Цендиевика. Чуле? Чуле? И това не трябваше да правиш. Абе, ти пак искаш много сериозно клиповете си, бачи. Не, аз те моля само да ни крещиш, защото преди малко отива така и скрещя, че просто... Е, оригването крещи, крещня ли? Аре бе, няма да го бич ти тъпо зомби бе. Пича тук ми, аде гъбките бе. Бой. Ооо. И Хиджуева ще бъде точно като умре това зомби. О, боже. A huge wave of zombies is approaching. О, боже. И от гробовете ще излизат сами зерниците му с мизерници, бе. Давайте бързо, трябва да победим. Така, наблюдаваме. 5-те фронтови линии, така. Тук най-насам са. Така, много са бавни, за жалост. Умират преди още да са стигнали до растенията ми. Ама тук много бързо ще издърт картофа. Усещам. Ай сега като умрат тя и... Епизодчето свършва, може би не знам. И получих нова карта. И това е... You got a new plant. Fume shroom. Shoots fumes that can pass through screen doors. Аха, значи по-нататък ще има едни чудовища, дето... Не чудовища, такива. Зомбита с едни врати. Единственият начин да ги убиете бързо ще бъде се и това, което ще можем да им прокарва там изстрелите си през вратата. И така, това беше чао.